В този ден продължава. Президентът наложи вето върху предоставянето на бронирана техника на Украйна. Това е една от темите на деня, която вече намира и своите първи реакции. Мария Габриел в Дома на Европа по време на конференция, която се провежда там, направи коментар пред журналистите. Нека да чуем коментара на вицепремиера Мария Габриел. С МВР, с необходимите структури, за да бъде много ясна позицията на България. Ако този дебат ще доведе до това отново, да бъде успокоена България и гражданите за отпадналата необходимост и много ясно да заявим своята позиция на солидарност с Украйна, мисля, че просто е на въпрос на време и в този случай Народното събрание да се свърши работата. На фона на преди това случилите се дебати не очаквам промяна в позицията на Народното събрание. 150 българи са блокирани в жилището на Мюнхен. Предприятели са някакви мерки от вашето министерство? Говорим за случая в Мюнхен. С тях целият ми екип е във връзка с тях. В момента и консула в Мюнхен е на място. Това, което сме говорили, е с първия възможен полет да бъдат качени, за да се преберат в България. Следим ситуацията отблизо и сме реагирали абсолютно на време. Докато не се разбира се в България, няма да спрем да сме тревожни и да се грижим за тях. Може ли да се направи нещо допълнително в този случай? И така, чухте Мария Габриел от Дума на Европа.